Здравейте, приятели! Искам да поздравя всички вас, всички нас, разбира се, всички български граждани, правителството, хората на България с това, което се случва днес и тук сега. Искам да ви разкажа съвсем набързо още няколко важни аспекта на работата, на това, което ние успяхме да свършим последните 9 месеца. Искам да започна и да продължа с показването на документи. Ето вижте, тук ние намерихме най-интересна книга, когато говорим за историята на магистрала Тракия. Ето вижте, значи това е оригинал на решението на Министерски съвет от 19 май 1971 година, когато е взето решение на правителството за строежа на така наречения пръстен от магистрали в България, а идеята е от 64-та година. Идеята е мой връзник, аз съм раждан 64-та година. 71-та година е решението и чета Министерски съвет разпореди, утвърждава изграждането на автомобилен пръстен в страната и това са трите магистрали, Тракия 376 км, минаваща през Южна България, магистрала Хемус, минаваща през Северна България, 484 км и автомагистрала Черно море, която е описана в решението от май 71 между Бургас и Варна с дължина около 100 км. Разбира се, това е първото важно решение, което павира пътя на идеята от 64-та през 71-та. Другото, с което разбира всички ние много се гордеем, искам да ви покажа, това е строителното разрешение на магистрала Тракия. Ние имаме строително разрешение, което е издадено на база не само на всички закони в България, но и на всички. С валидно по последните думи на техниката, направен и оценка на въздействие на околната среда, и археологически проучвания, и отчуждителни процедури, и всичко, което е важно, за да можем ние да стигнем до разрешението за строеж. И другото нещо, с което това правителство има всички поводи да се гордее, това е този график. Показвам ви го не случайно, това е моята най-голяма гордост, разбира се, заедно с разрешението за строеж. Този график датира от 29 септември 2009 година. Тогава, когато ние излязахме в гранитна зала на Министерски съвет, и според мен бяхме първото правителство, което обяви конкретни срокове по 3 месечия. Кога, какво трябва да стане, за да може българските граждани да получат готови магистрали. По този график от 28 септември 2009 година бяха разписани задължения на 6 министерства. Не едно, а 6 министерства. И те бяха разписани по дни с конкретни отговорници. Този график беше толкова подробен, че вие може да видите в него. Имаше изпращане на писмо до кмета на еди коя си село, публикуване в Държавен вестник, внасяне на документи, писмо до кмета на съответната община, задължения с конкретни срокове и дати на 6 различни министерства. Министерство на екологията, Министерство на транспорта, Министерство на регионално развитие, Министерство на финанси, Министерство на култура по отношение на архитектурата. От тази гледна точка, разбира се, аз няма как да не се гордея, искам да благодаря на работата на всички тези служители в държавната администрация, които показаха, че могат да работят по един изключително ефективен начин, така че нещо, което обикновено трае поне 3 години, се случи в едни изключително съкратени срокове, с конкретни отговорници, с конкретни графици. И разбира се, това, което искам да ви покажа тук, беше датата 3 май, която датата 3 май, тя беше поставена в този график, защото очаквахме да имаме влязло в сила строително разрешение в края на април. И ето днес пред вас, 8 месеца по-късно, аз мога да докажа, че ние сме изпълнили този график до последния ден и час. И разбира се, това е най-голямата гордост за подхода, за промяната и за начина, по който хората работиха. Аз благодаря на всички държавни служители, на всички експерти в тези 6 министерства, които работиха наистина изключително, изключително усърдно и успяха да спазят тези срокове до последния ден и час. От тази гледна точка разбая поредният епизод от сагата магистрала Тракия. Вие знаете много добре, че днес лот 2, подписваме договор. От тук нататък следват лот 3 и лот 4, но вярвайте ми, че по начина, по който ние променихме подхода за лот 2 на магистрала Тракия, ние ще работим и по всички останали лотове на бъдещите магистрали проекти, които ние се ангажирахме да построим. Графици, конкретни срокове, конкретни отговорници.
за да може всички вие да знаете, че държавната администрация, още повече, когато става въпрос за национални приоритети, иска да бъде отговорна и може да бъде отговорна. Благодаря ви и оставам на разположение за вашите въпроси.